медведи. Аз да пък там дето джипни колите върнат на върха, явно е много да пък ласка. Води реки. И снощи ще правихме до 7-8 хидравликите. Чух, че почна да побед. Аз тръгвам тя, явно не чух младя наистина. Съвсем лопачи вече. Аз не че аз трябва да тръгна, ама... Там някъде фанаха тръгнаше. Не, полио с полио трябва да е бил във водата там, той няма мощност. Полио е твърдия пясък да мини. Ох, много ти слаби кравите! Геро каза, ти искаш да видиш чилците, който го е правил тук, да мини с трабарите, искам да видя как ще ми стават.